Здравейте, скъпи приятели! Това съм аз, Бой Ваклинов, а това е тя, Снежанка. Измина още една година, в която нашите депутати полагаха неуморен труд в ето тази сграда, естествено за благото на всички нас. Затова ние от Господари на ефира сега ще им се отблагодарим с една коледна питка с късмети. Да видим кой какво ще се изтегли. Да видим какво късметче ще се изтеглите. Я да видим. Господари на ефира, депутатска клетва ще положиш, но внимавай да не се изложиш. Как ще коментирате сега? Няколко пъти съм полагал депутатска клетва и мисля, че до сега не съм се излагал. Това предаване го гледам от първия ден, откакто започна. Искам да пожелая на целия екип да сте живи и здрави. Много успехи през новата година на предаването. Бандити под път и над път, наши хора в Конституционен съд. Така, хубава работа сега. Какво ще правим сега с този късмет? Трябва да направим така, че да не влизат в Конституционния съд наши хора, да влизат хора, които ще свършат работа и които са подходящи. Пожелавам новата година да бъде по-добра от минаващите и повече късмет. Нови Мерцедес и без конфликт на интерес. Така. Какво ще правим сега? Това ви го пожелавам на вас. Аз на вас ви го пожелавам. То се падна на вас. Боже, Манолова, имаме питка с късмети. Ще си изтеглите ли един? Опитвах се да избягам от вас. Няма как от нас не може да избягате и да искате. Да издигнем магистрати, за да лъснат компромати. Така. Аз магистрати обещавам да не издигам, за да не се излагам. Ще победим с лозунги, грамовни. Вие предишните виновни. Все предишните. Все предишните виновни. Това късметче. Това Кога ще престанем? Кога ще престанем да казваме, че предишните са виновни? Това трябва да питате управляващите. А вие, ако дойдете на власт до година, ще се оправдавате ли с ГЕРБ? Ще видим. Не обещавате, че няма да се оправдавате. Трябва да се видят нещата. За послушните изпратен в район Многомандат. Така. Да здрави и успех на предаването. Благодаря, господин. На целия екип. Ако няма коалиция, ще си дръвим в опозиция. Какво ще правим сега, господин Димитров? Това е добра препоръка към Българската социалистическа партия в навечерието на изборите. Така че благодаря ви много. Коалиция ли ще сме до година? БСП се бори самостоятелно за изборите. Какво ще реши българския избирател? Ще видим на изборите. Рейтингът е срина, но се чака нова лимузина. Какво ще правим сега? С рейтинга какво ще правим? Срива ли са рейтинга? Не. Да си взема ли парченце? Естествено, моля ви се. Как без парченце? Много хубава Снежанка имате. Нали? Страхотно е. Радост и веселие без вот на недоверие. Така. Чудесно. Нали? Какво по-добро от това можем да си пожелаем? Весело прекарване на празници. И на вас благодаря ви, че ни отделихте. Снежанката, защото е много хубава. Студено. Гласувайте за мен, за да стигнем Шенген. Кога ще да гласуват за вас, за да стигнем? Кога ще влезем най-сетне в шенгенското пространство? Зависеше от мен и от ГЕРБ, щяхме да влеземе, да сме влезли до сега. Ама мисля, че тук вече е повече политика. А пък вашето предаване е много хубаво и аз съм един от върлите фенове на вашето предаване. И мисля, че по-малко за политика. Показвайте политиците по-често. По-често. Но много хубаво го правите. Трябва да се показват нещата и грешките, защото коректива, именно за това ви обичам, защото вие сте истински коректив. Лошо, когато нещата се изопачават и се показват не такива, каквито са. Но при вас не съм забелязал това нещо. И за това уважавам и вашия екип, и вашето предаване. Бих пожелал на нас, на българите, малко повече позитивизъм в отношенията, повече любов. Много любов на всички. Благодарим ви.